И здравейте, приятели, аз съм SpongeBob и в този епизод на GTA San Andreas Multiplayer ще ви покажа скоко с парашют от най-високата сграда, то в самия сървър, но и в самата San Andreas. Първо вземем един хеликоптер. Да, долу в описанието ще има линк към сървъра, който иска да влезе. Ако сте си изтеглили там мултиплеера и може да направят клипи и да си кажат да се местежите откъде точно и коя GTI-ка, за да играете. Може би следващия клип ще го направя. Може да снимам и скоро клип с Патрик. Може и той да снима с мен, не знам. Ще видим. В принцип, в този сервер може някой, ако те гони, е интересно, защото ти бягаш от него, той постоянно се готвя при теб. Той се телепортва. И за това. Има интересни неща в сервера, доста е. Но просто който иска си намеря адрес. Ето. Стигнахме. Оп, чакай. Фак. Добре. Сега ще дам нагоре, назад, настрани. И хайде. Абе, я да слизам по-добре. И пристигнахме. Ето. И тук се вижда всичко. Почти в района, който е. Преди си мислих, имаше една като триъгълник сграда и още има, си мисля, че най-високата. И я стигал с джетпака, ама тази не може да се стигне, защото джетпака има определено за скок. И... Опа! Не се получи както исках, но... Ще кацането на тази сграда. И ще скоча. И ще си вземе хеликоптер и ще скоча отново. Ако искате, моля ви, абонирайте се за мен. Ще качвам още клипчета. Не само свързани с San Andreas, и с други игри. Долу в коментарите, ако искате, може и да пишете за какво искате клип, игра и снимам. Без такива страшни. И ще снимам, който не знаеш. Може да се абонирате и за Патрик, не знам. Отскоро снимам клипове, няколко дена. Това майче ще ми да третия клип. И сега той се засилва и прави олимпийски скок. Леле, той хвърчи с 30 км в час. Дали ако скочи, ще му се пръснеш кембета? Еми, явно не. Това е пък какво говори, бе. О. Добре. Сега... Вземем някаква кола. Баси бъркмата. И може да отивам... Бе, какво стана, бе? Фак. Това се случва понякога. Но без това аз не исках тая кола. Султан. И това става. Сега отивам, може да дразна някой. Чакайте да се изключи това. На картата. Ето е и моята мишена.
Он си оръжие и го преследва. Той няма да се измъкне лесно. Може да се измъкне. Той къде ще... ето. Да, в него се скри. Хе-хе. Той е много бързо. Чакай. Сега ще видим да напишем някакво готово. 6, например. Да, ето този. Бам! Ще убия. Умирай, бе! Да. Фак, не мога да го убия. Уха! О, супер! Това са от уния, дето си има такива. Фак! О! Забравих, че не съм глад. И това беше от мен. В описанието, както казах, ще има линк. Моля, коментирайте какво да снимам. И до скоро!